Здравейте хора, аз съм Леонардо Бонев и тук съм с Петър Емилов. Привет хора! Ако чувате звуци на птици, е това защото прозорецът е отворен. В днешното видео ще говорим за по-малките деца от нас, понеже ние сме тинейджери, и за социалните мрежи, които ползват, като Twitter, Facebook и така нататък, Instagram. И нека да започваме. Има родители, които купуват на децата си телефони за 1000 лева и дори не се замислят за това. Какво ли може да направи едно дете с един телефон, освен да го счупи? Но като се замисля, децата разбират днешно време и повече дори от възрастните. Пак то с този мотор. Ей, човек! Ей, бате, какво пише тук? О, човек, остави ма да спа. О, така ли? Какво направи, бе, човек? Как може да счупиш телефона? Мама ще убие. Нема нищо, не е богат. Надявам се клипа да ви е харесал, ако е така, може да дадете един лайк и да се абонирате за моя за неговият YouTube канал. Долу в описание ще намерите нашите линкове за нашите канали. Чао! Кой те посещава, когато си сам? Кой вместо нож те убива с банан? По-велик от него няма. Той е убиец по пижама. Убиец по пижама.